Мария Симеонова от Европейския съвет за външна политика. Добър ден, при вас е обедно време. Какво е основното послание на тази годишна среща на НАТО, която, освен че е юбилейна, и е много важна, защото така или иначе основната тема беше Украйна? Добър вечер на вас и на вашите зрители. Първо да започнем, че сега тази юбилейна среща в Вашингтон, която отбелязва 75-та годишнина от създаването на НАТО, протича в една много нестабилна среда и редно е да го кажем. Тази нестабилност проистича от една страна резултатите от европейските избори през юни месец, които така увеличиха присъствието на крайно десни партии в Европейския парламент. От резултатите, които се отчитат от крайно десни партии в някои държави членки в Европейския съюз, като общия знаменател между някои от тях е именно, че те държат войната в Украйна така да приключи колкото се може по-бързо, независимо дали това може да доведе до загуба на територия от страна на Украйна и до липсата на перспектива за Украйна за членство в НАТО и в Европейския съюз. По-притеснителният фактор, обаче, и тук в Вашингтон се усеща много, много силно, са предстоящите избори през ноември месец, президентските избори в Америка. Днес предстои една конференция, пресконференция на президента Джо Байден. Така всички във Вашингтон тръпнат в очакване да чуят неговото решение. За сега той не дава сигнали, че ще се откаже от президентската надпревара, но със сигурност има притеснение, защото неговият опонент Доналд Тръмп много често атакува НАТО. Това не трябва да се подценява. Въпреки че не можем да говорим за излизане на САЩ от НАТО, самия език, който използва Доналд Тръмп, може да доведе до отслабване на самия алианс и съответно до промяна в, как да кажа, съотношението между в приноса за НАТО между европейските държави и Америка. Втвърдяване на трансатлантическите настроения е нещо, което тук във Вашингтон се оценява като много голям риск, който така Америка не може да си позволи. Европейците също не искат да се стига до този сценарий. Но сега за посланията. Точно така, Украйна вчера на публичния форум по време на речта си генералния секретар Йенс Столтенберг каза, че Украйна е най-спешният въпрос, който ще се разглежда на срещата тази година, която приключва днес. Аз усещам така много силни послания, единство в позицията, много силни послания чух от представители на балтийските държави, от представители на скандинавските държави. За първи път Швеция е на среща на върха на НАТО, което така води до едно приповдигнато настроение у всички тук. Така че Украйна така доминираше разговорите и в декларацията, която държавните правителствените ръководители приеха вчера, така се посочват няколко много конкретни стъпки. Финансова и военна помощ за Украйна. От една страна 40 милиарда долара за следващите 12 месеца, но и необратимия път на Украйна към членство в НАТО. На този фон, за да завършим, защото по някакъв начин Тръмп блестеше с отсъствието си от там, но общо взето беше в главите на всички. Орбан, който се превърна в черната овца на Европа с така дипломатическите си напани, как стои? Той трябва да се срещне и с Тръмп, тъй като все пак гледате какво става и в Европа. Да кажем, че в декларацията, която приеха вчера, Русия се посочва като дългосрочна многосекторна заплаха за сигурността на евроатлантическата общност. Тоест,
нито в официалния документ, който излезе, нито в дискусиите, които чуваме тук в Вашингтон, нали, не може да се говори за някакъв подход, който да се доближава дори малко до подхода, който предприема господин Виктор Орбан. Той отиде в Киев, нали, два дни след началото на унгарското председателство на Съвета на Европейския съюз, след това отиде в Москва. По-късно ще се срещне днес с президента Байден в Флорида. Той, нали, ясно е, че... Тръмп във Флорида. Извинете, Тръмп във Флорида. Ясно е, че той така се разграничи се, че той не представлява Европейския съюз и това е очевидно, но този подход въобще не среща никаква, нали, никаква, няма прилика с това, което се случва, с тази твърда позиция, която вземат тук държавните правителствените ръководители. Ако ми позволите, само да кажа много ясно и в декларацията, и в речите на представителите на Алианса, се говори за връзката между Русия и Китай. Много силно се дебатира върху Китай за заплахата, която представлява Китай не само за Америка, защото знаем, че за Америка Китай е най-голямата заплаха. Говори се за това, че Китай не може да седи на два стола, ако мога да се изразя по този начин. Чрез действията си така е помагач на Русия и допълнително допринася за това Русия да нанася такива щети и украински животи да се губят. Така че това е другото, и от гледна точка на самия Алианс се има фокус върху това, че над две трети от държавите членки вече отделят над 2% от брутния си вътрешен продукт за отбрана.